Мерцедес Туризмо 2008 година в случая. Сега, за да не се блъскате като мене, искам да ви покажа как се сменят крушките над пасажира на тези панели. Понеже ги огледах доста сериозно и не видях изобщо да може да се сваля това нещо така погледнато. Значи, сваля се последния начин. Тази лайсна, която виждате тук, това е нали в случая, когато имате този модел, за другите не знам, трябва, където имате нада на лайсните, да извадите лайсната. В случая взимате една плоска отверка. Така, тази нада е защипана. Така, ето така. Така, взимате една плоска отверка и натисвате ето този ръб навън към стъклото. Така, когато го натиснете, започвате полека да изнизвате лайсната от долния край. Защото този плафон седи ето така. Хванате тази периферия, ето тази отсам, се натиква в тази лайсна. От другата страна обаче има две види. Ето ги видите. Така че без да ги махнете няма как да свалите плафона. Отлепяте лайсната надолу полека, без да чупите, разбира се. И развивате двете види. Когато извадите вече този край пада надолу, изнизвате ръба от самия край. И вече имате достъп отгоре. Тази капачка се маха с 4 видийки. И вече имате достъп до крушката. Крушката, буксата се завърта на сега отгоре погледнато, обратно на часовниковата стрелка. Вадите я. Нормални 24 волта, 5 вата крушка. Ето какво представлява тази изменената. Сменяте и по обратния ред закачаме всичко. Следващото нещо, което не свети на тези плафони, не свети едната зелена лента в случая. Как да свалим плафона? Трябва да сменим общо взето ето тази крушка. В магазините се продават. Ще видим 24 волта трябва да е зелена. Седи ето тук. И осветява цялата тази тръбичка, която е отдолу. Сега как да свалим плафона? Сега 1, 2, 3, 4, 6 не светиш. Така. Ето го плафона. Трябва първо да отделим пластмасовия капак отдолу. Това го правим така, има щипка тук, тук, тук и от другата страна, разбира се. Така, взимаме ето такива криви шила и започваме полека да дърпаме ето тук. Тук леко го откопчахме, но цялата работа е да отделите пластмасовия капак от основата. Така, ето къде е откопчат. Тук продължаваме настрани. Много внимателно. Така. Тук вече усеща как откопчава. И да, и продължаваме. Само че е малко трудно с една ръка, докато снимам. Без да щупя нещо, трябва да подпъхнем полека шилото. Ето. Така. И продължаваме полека. Трябва да откопчем и този край. Ето така. Така продължаваме отстрани, не съм успял да го откопчия, но по същия начин полека дърпате и сваляте капака. След малко, понеже ми трябва двете ръце, ще продължим. И така полека с припузване отлепяте страничните зъбчета. Сега имаме ето тези капачета. Оп, това падна, в принцип не трябваше да пада. Дърпваме и двете лекичко. Така, вадим дневната лампа, която е основната, полека, завърта се и се вади надолу. Така, оставяме настрани и имаме 2 болта. Развиваме тези болтове и целият плафон пада, както вече ви го показахме тук. Ето го. Ще отидем до магазина да вземем кружка, ще я презапоим полека и трябва всичко да светне.